السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес ще разказвам за последователите от битката Бадър. Как най-първо последовател Амир бин Салама. Хазрат Амир бин Салама също казват на него Амир бин Салама, неговото отношение племе Бриз Бри е от племе Коза, от това беше един клон, който от район Йемен. Затова него казват Амир Салма Бри. Амир беше приятел на Ансар. Амир бин Салма битката Бадър и Ухуд участвал. Другия последовател Хазрат Абдулла бин Сурака. Хазрат Абдулла бин Сурака от Курайш племе Ади, който беше племе на Хазрат Умар бин Хаттаб. Абдулла бин Сурака на пето дядо с Хазрат Умар и на 10-то място беше отношение с пророк саллаллаху алейхи ва саллям с Каб. Хазрат Абдулла бин Сурака, неговия баща Сурака бин Мутамир, майка му Ама бинте Абдулла беше сестра Зайнаб и брат Сурака беше Хазрат Абдулла бин Сурака и жена бинте Муема бинте Харис, от който син Райда Абдулла. По-много хора казват, че той участвал в битката Бадър, но има и някой и в срето Ухуд и другите битки той участвал. Повече хора казват, че Хазрат Абдулла и неговия брат Умар бин Сурака те участвали в битката Бадър. От неговото потомство на Абдулла Зайд, Аюб, Абдурахман има тези деца от неговото потомство. Абдулла бин Абу Бакър каза, че Абдулла бин Сурака от своя брат Амр от Мека до Медина преселен. Хазрат Абдулла бин Абдул Мунзир те останаха при него. Хазрат Абдулла бин Сурака в хилафът на Хазрат Усман в 33 хиджри той почина. Хазрат Абдулла бин Сурака каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза,
че сутрин в постията закусвайте, че ако само има вода, задължително да пиете вода. Ядене в постията сутрин е задължително. След това има последовател Абдул Холи. Малик бин Абдул Холи беше от племе Бани Заджар. От Курайш Бану Ади бин Хараф беше приятел. Абу Холи беше краткото име на баща му и неговото име беше Сухейб. От Малик също разказват халал. Хазрат Умар, когато преселил от Мека Медина, тогава от семейството на Хазрат Умар, Хазрат Малик и неговия брат Хазрат Холи също участваха с тях. Хазрат Малик със своя брат участва в битката Бадър и някой казва, че в битката Бадър Хазрат Холи със своя двама брати Хазрат Билал и Хазрат Малик и Хазрат Абдулла с тях той участвал. В хилафът на Хазрат Усман Хазрат Малик бин Абдул Холи той почина. Следващия последовател Хазрат Вакиб бин Абдулла. Баща на Хазрат Вакиб Абдулла бин Абд Манаф беше. Отношение племе Бани Тамим. Беше Туфе бин Хали приятел. Някой казва Ади бин Каб беше приятел на Курайш. Хазрат Абу Бакър разилlahu ta'ala anhu той когато проповядвал, някои хора, които приеха исляма, които пише в историята, от тях е Хазрат Вакиб. Хазрат Вакиб, когато пророк също отишъл в Дария Аркам, той приел преди това исляма. За Дария Аркам преди малко разказах, че какво беше. Сега накратко ще ви разказвам, че когато пророк също знае, мисля, че трябва да има един център за проповед в Мека, където мусулмани да се събират и да се молят и без проблем и със спокойствие за възпитанието да имат напътствие от пророка саллаллаху алейхи ва саллям и така със спокойствие да проповядват за този задължеността. Имаше нужда за една къща. За това пророк саллаллаху алейхи ва саллям Ибн Муслим Аркам бин Аби Аркам неговата къща той избрал, който беше до Кохе Сафа. И след това мусулмани тук се събираха и тук се молиха. И онези хора, които търсиха истината, когато идваха при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, тук пророк саллаллаху алейхи ва саллям ги проповядваше. Затова тази къща в история е много известна къща и известна като името Дария Аркам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям до 3 години той работил в Дария Аркам. И в 4-та година пророк саллаллаху алейхи ва саллям го прави своя център. До 6-та година, края на 6-та година, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и проповядвал. Историците пишат, че в Дария Аркам, който приеха исляма, последният човек беше Хазрат Умар. И когато той прие исляма, имаше много сила на мусулманите и тогава те започнаха с ясно място и открито да проповядват. Хазрат Умар, когато преселил от Мека към Медина, тогава неговото семейство и Хазрат Вакиб също беше с тях. Хазрат Вакиб от Мека до Медина, когато преселил, той Хазрат Фа бин Мунзир при него остана. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям Хазрат Вакиб и Хазрат Бишр бин прави събратия. Хазрат Вакиб в битката Бадър, Охуд и Хандак и във всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям.
Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато изпрати една война в Абдулла бин Джахш, в това беше Вакиб също участвал в тази война. Амр бин Хазми беше убит от куфарите, неверниците. Това беше първият човек, който беше убит. И Хазрат Вакиб беше първия мусулман, че той е убил първия неверник. За тази война Абдулла бин Джахш, аз разказах тази история. Вакиб почина в времето на Умар разияллаху анху. След това ще разказвам Наср бин Харис. Наср бин Харис, Ансар племе, Аус, семейство Бану Абд бин Раза. Умер бин Харис също разказва неговото име. Кратко име беше Абу Харис. Баща Харис бин Абд, майка Сауда бинте Саад беше. Наср бин Харис той участва в битката Бадър. Неговия баща Харис разияллаху анху, той също последовател на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Наср стана мъченик в битката Кация. Кация Иран и в Ирак има място, което е 39 мили от Куфа и 14 хиджри. Във времето на Умар Фарук беше в мусулманите и ираните и имаше една битка. И така мусулманите победиха на ираните и взеха цялото място по мястото Кация. Хазрат Малик бин Амр, ще разказвам за него сега. Малик бин Амр, отношение племе Бану Сулейм, семейство Бану Хаджир. Бану Абд Шамс беше приятел на тях, баща му. Амр бин Сумайд, Хазрат Малик с двама братия, Саф бин Амр, Музли бин Амр, участвал с битката Бадър с тях. Малик битката Ухуд, другите битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. 12 хиджри битката Имама той стана мъченик. И след това ще разказвам Хазрат Нуман бин Аср, Нуман, Ансар племе Валид и беше племе Бану Мавия приятел. Също казва Нуман бин Балви, също казваха Нуман бин Аср, бете Акба и в битката Бадър. И в други всичките битки той беше с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той стана мъченик битката Имама. И някой казват Нуман беше онзи човек, на който пророк саллаллаху алейхи ва саллям неговия смърт Тулайл го прави мъченик с кодове битка с Мутадин. След това Хазрат Нуайм бин Сайда е следващия последовател. Хазрат Нуайм бин Сайда отношение му племе Ос, Бану бин Ос. Хазрат Нуайм бете Акба Ула Исанията участвал. Книгата Сират Хатамун Набиин. Това бете Акба Улия, една група от ансарите вярвали в пророка саллаллаху алейхи ва саллям, които бяха 6 човека. Някои казват 8 човека бяха. Нуайм бин Сайда беше един от тях. Табкатул Кубра книгата беше, когато присели към Медина, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Нуайм бин Сайда, Умар и в Хатаб бин Аби Балта ги прави събратия. Хазрат Абдулла бин Зубайр каза,
че той слушал, че пророк салlallahu каза, че Уайм бин Саида и е много добър човек, като хората на Бога. И в друга традиция, когато беше този стих дойде, пророк салlallahu каза, че Уайм бин Саида той е много добър човек. Той е от онези хора, за които в този стих разказват, че има и такива хора, които желаят, че те да станат чисти. И Бог харесва онези, които пречистват съвършено себе си. Този стих. Уайм бин Саида, битката Бадър, Охад и Хандак, от други всичките битки, той участвал с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Асам бин Суайд каза, че той с дъщеря на Уайм бин Саида, тия каза, Хазрат Умар бин Хаттаб, когато се молеше на гроба на Уайм бин Саида, че в света никой може да казва, че той е по-добър от този човек, който е в този гроб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, който имаше знаме, че Уайм винаги беше под това знаме на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В една традиция пише, че по времето, когато той не беше мусулман, Харис, баща на Суайд, той уби на баща на Зайд и той хвана на Суайд. Той убива на баща, на който убил негова баща. Тези неща са преди исляма и джанге битката Буас. И за това беше тази битка. И след това, когато пророк съм приселил в Медина, и двама братия, Харис бин Суайд и Заджир бин Зияд, двама станаха мусулмани. Те приеха исляма и двама участваха в битката Бадър. Че Харис бин Суайд, той търсеше след исляма, че на убива на Муджазър, но той нямаше такава възможност. В битката Охад, когато курешите нападнаха на мусулманите, Харис бин Суайд, той прави на Муджазър и на мъченик. Харис бин Суайд, той също прави мъченик на Кайс бин Суайд. Битката Хамраул Асад, Джибраил алейхиссалату вассалам дойдейки при него, каза на него, че Харис бин Суайд е сега в мястото Куба. Харис бин Суайд убива на Муджазър бин Саид и каза на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че вие да убивате на Харис бин Суайд за убиването на Муджазър. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям веднага отиде в мястото Куба. Той не отиваше обикновено там. Куба беше много топло място. И три мусулмани придойдоха. Харис бин Суайд също беше. И там имаше чаршафи. Амр бин Суайда по думите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той убива на Харис бин Суайд на вратата на Куба. Неговото име също казват Уемер. Табкат ибн Саад на другите места. Неговото име Уайм бин Саида. В друга традиция Уайм бин Суайд, пророк съвсем не каза да убиват. И той двама бяха мусулманите. И там беше отношение за и това беше, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям
този заповед. В една традиция пише, че Харис каза, че аз се кълня, че аз съм муджазир, че убих на него не за това, че не вярвам в исляма, за това, че дявол каза на мен, че аз да имам отношение и аз искам прошка и ще дам пари и 2 месеца ще постя и ще свободя един роб, но пророк Сърсърм не приел тези неща и беше наказан за него, че той да бъде убит. А Умар каза, традиция има Сираtul Anbiya. Умар каза, че Уем в живота на пророк Сърсърм той почина. И също казват, че той почина по времето на Умар. Той беше в 65 годишни или 70. Следващия последовател Хазрат Нуман бин Сана. Нуман бин Синан, неговото отношение от Ансар племе Хазрач беше, той беше Ибн Хашам каза, че Нуман бин Нуман от Бану Нуман беше роб, него свободен роб и някой са Убайд бин Ади, той беше неговия свободен роб. Нуман бин Сана битката Бадър и Ухуд той участвал. След това последовател Антара Мола Сулейм. Антара Сулейм бин Амр, той свободи на него от робство. Антара Заклани Сулейми Заклани беше племе Бану Суад бин Каб беше от един колон от Ансар. Антара битката Бадър и Ухуд участвал. Битката Ухуд той е свещеник Муфалман Муавия. Той прави мъченик на него. Антара в битката Сафин по времето на Али разилата на той почина и стана мъченик. След това последовател Хазрат Нуман бин Абдемър. Нуман бин Абдемър от Ансар кабила Хазрач, Бану Динар бин Наджар, баща му Абдемър, майка Сумайра бинт Кайс беше. Нумар бин Абдемър битката Бадър и Ухуд участвал в битката Бадър. Неговия брат също участвал с него. Нуман бин Абдемър битката Ухуд той стана мъченик. Нуман Заклад. Третия брат беше Кутба беше на него. Той също последовател на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. В Бере Мауна той стана мъченик. Мухаммад бин Саад от Аби Вакас каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям мина при една жена на Бани Дихар, неговия брат. Той участва неговия брат в битката Бадър. Всичките станаха мъченици. Когато съболезнования казаха, пророк съвсем каза, какво си? Хората каза, че ти си добра. Хората питаха на нея. Тя каза, че както ти харесва, така и. Тя отговори, че аз искам да видя на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. След това казаха, че там е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Когато тя гледа на пророка, тя каза, че след вас всичките проблеми изчезват. Ако вие сте добре, всичко е добре. Че негова син така стана мъченик, стана Исмаил Малик каза, че в битката Ухуд, когато хората на Медина имаха страх, защото хората казаха, че пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям той стана мъченик. Че в Медината хората започнаха да плачат. Една жена излиза от своята къща, той е брат и баща и
и мъж гледат, че те са мъченици, но когато тя премина на последния, тя пита, кой е това? Той каза, това е брат, това е син и това е мъж са мъченици. Тя пита, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава тя каза, че тя отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Той хвана на пророка саллаллаху алейхи ва саллям и каза, че мой баща и майка дадат живот на вас. Ако вие сте добре, всичко е добре. Някой каза, че Сумайра бинт Кайс беше нейното име. Нуман бин Абд Амр, тя беше майка на Нуман бин Абд Амр. Муслим разилата анху на едно място така разказва, че последователите, че много има примери, че те имаха кураж, материалните хора. В много страни те ще имат само един пример. Такъв, но последователите има хиляди примери. Какъв добър пример, който е свързан с една жена. Муслима отказа, че много пъти разказах този пример и аз също разказах много пъти, че това трябва да разказвам във всяко събрание и да бъде жив. И тези разкази са такива хубави, че много пъти трябва да ги разказваме. И такъв разказ от тази жена на битката Охот, когато слуша тази новина, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана мъченик. Тя с другите жени излиза от Медина и първия човек, който дойде от Охот, тя пита на него, че как е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Той каза, това е мъченик. Тя каза, че аз питам за пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Ти казваш за мен, за моя мъж. След това той каза, че това е баща също стана мъченик. Тя каза, че аз питам за пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И ти разказваш за моя баща. След това той каза, че твои два братия са мъченици. Пак тя каза, че ти дай отговор на моя въпрос. Аз питам за пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Аз питам за пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Че той беше спокоен и беше, че той е жив. Затова за тази жена беше важният въпрос, че неговото семейство да разказва. Но тази жена при нея най-любимия човек беше същество на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Затова тя каза, че дай отговор на моя въпрос. Това той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям е добре. Тогава слушайки тези думи каза, че ако той е жив, тогава аз нямам проблем. Всичките ако умрят, само моя пророк е жив, то е добре. И с този пример тази стара жена, някои хора разказват за един пример за някаква стара жена, че тя имаше много болка в своето сърце. Той каза, тя плачеше в сърцето си. Разказа за някоя жена, тя плаче, но не разказваше. Муслима отказа, че тази последователка и разказ не е такава, че тя не плаче в своето сърце и не показваше, че тя имаше радост в своето сърце. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям жив. И тя имаше болка в своето сърце, но тя не искаше да показваше, за което където писаха вестниците, което той каза. Но тези последователка нямаше болка в своето сърце. Така пример, че няма друг пример в историята на човечеството. Ако няма казат. Какъв народ беше, за който Бог каза, че тези думи на Корана казаха, муслимът каза, когато чита за тази жена, и моето сърце има много воени към нея, и моето сърце иска, че аз да
отивам пред тази жена и неговите ръце да хвана и да оставя на своите очи, че тя дала много хубавия пример за своя пророк саллаллаху алейхи ва саллям, за тази любов, разказвайки едно друго място, като е каза, вижте, тази жена колко обичаше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хората на нея, баща, син и брат каза, само че не си, но тя отговаряше, че казвайте на мен, че как е пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Тя беше една жена, която толкова обичаше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. И след това той повече каза на друго място, че сега мислите в своя разум, че вие гледахте на хората, които някой гледа на своя майка, някой гледа баща си, брат или на сестра, те умират. Но вижте това място, както в къщите има много хубави храна, имайки лек, и как те умират. И в къщата има хората плачат за нея. И те не мислят само за своя смърт. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям в сърцата на своите последователи имаше такава любов, че те не гледаха на другите неща, освен него. Това беше само заради това, че той беше любим на Бога. Той обича на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше обичан от Бога. Той не беше, този любов не беше заради, че той беше Мухаммад. Този обич беше, че той е Расулуллах, пророк на Бога. Тези хора обичаха на Бог. И Бог харесваше на пророка, обичаше на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Затова последователите обичаха на него. А не само мъже, жените гледате. В техните сърца неговото същество, колко имаше обич към него. Както тази последователка показа. Тази обич беше, за който пророк саллаллаху алейхи ва саллям Бог е служил в техните сърца. Но въпреки това те обичаха на своя Бог. Това беше единство на Бога, който им дал победа навсякъде в света. Те не гледаха на своите бащи, нито брати и сестри срещу Бога, нито жени и мъже си. Те гледаха само едно нещо, че техният Бог да се радва от тях. Затова Бог каза, разияллаху анхум каза, че Бог има доволен от тях. Те обичаха на Бог и Бог обича на тях. И сега, онези, които имат отношения с Бога, те само разум мислят, че ние, но в сърцата те нямат обич към Бога. Ако някой разказва за пророка саллаллаху алейхи ва саллям, те имат обич в своите сърца за пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Ако разказвам за неговото семейство, чия суни всичките и имат много сила, когато разказва за семейството на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Но за Бога те нямат сила в своите сърца, когато разказва за Бога. Но пророк саллаллаху алейхи ва саллям е даден от Бога, зато обичта на Бога трябва да има една сила в нашите сърца. Истинското развитие ще има чрез обичта на Бога. Чрез тогава ще има това развитие, което вярва на един Бог. Това е основно нещо, което всеки от нас трябва да помни. Нека Бог да сложи истинския любов на Бог и Неговия пратеник и ние да мислим истинския обич към тях. След това ще ме разказвам. Има няколко джанази след молитвите. Първия господин Модуд Ахмед Хан Сахиб, Амир Джамаат Карачи, който отминава Масуден Хасаб, беше негов баща. 14 юли 78 годишен беше, той почина. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун.
12 април 1941 година той се роди в Кадиян. Масуд Ахмад Сахиб, Nawab Mubaraka Begum Sahiba и Nawab Muhammad Ali Khan Sahib, той беше внук на тях. Доктор Мир Исмаил Сахиб беше също внук на тях него. От Панджаб университет LLB той свърши. Шейх Мохаммад Ахмад Мазар, той работи с него. Много известен ла фирм. Той отиде в Дака и работи с тях. 52 години той работи с тази фирма. И в Пакистан той беше много известен и велик адвокат. Банкинг и другите закони той знаеше и затова той беше много известен. Пакистан корпорейт закони той също ги поправи. От много компании той имаше да стане директор. Той казваше, че казват, обвиняват на такива хора, петняват за това. Така ще обвиняват на джамата, затова аз няма да стана директор. Жена, един син и една дъщеря той изостави. И син му също е адвокат. Дъщеря. Тя живее със своя мъж в Канада. Сърда Мирза Мубарак Ахмад Сахиб и синът на внука на Мирза Мубарак Сахиб, Мавлуд Ахмад Хан Сахиб, в 1956 година той стана амир за Крачи. Преди това той беше наиб-директор Фазл Умар Фаундейшн, Насър Фаундейшн, Tahir Фаундейшн, той беше директор. 1984 година имаше проблем за джамата. Той имаше много силна връзка с преса. Негова жена Амтул Момин Сахиб, дъщеря на Малик Умар Сахиб. Сайда Бегум беше майка й, който беше дъщеря на Мир Мохаммад Исхак Сахиб. Тя каза, че много скромен човек и много скромен и преданост имаше. Всеки човек, който има среща с него, че с него има отношение от години. Дали той е беден човек или богат или работник. Всички така казаха, че в атрибутите като мъж или като баща той беше съвършен. Той беше идеал, съвършен мъж, съвършен баща и съвършен човек беше. Мамун Ахмад Хан неговия син каза, той беше идеал баща. Той ми каза как да се моля. И от малко време той докарваше на мен в джамията. Двама брати и сестри. И както спазваше своите молитви и както ятваше по името на Бога парите си в неговия път. Че когато отидохме в Рафа, отидохме в Байт Мукбара и отивайки на гробовете на последователите, казваше на нас и се молихме. Скромността той много имаше, с бедните много хубаво отношение имаше. С офицери се той не имаше среща, че ще има развитие или друго нещо. С офицери се той се среща с друг начин. Жена му казваше, че вие с другите имаше много хубаво отношение. Че когато вие се срещнете с някой офицер, там с много уважение вие се срещате, може би вие станете наваб там. Той много работи за семейството на мъчениците. Неговата жена каза, че аз също отидох и дадохме подаръци на техните семейства.
Гостоприемството е много имаше, който всеки каза за него. Жена му каза, че през 10 минути той казаше, че толкова гости идват, приготвяй храна. И веднага и даваше новина, че телефон обаждаше и веднага затваряше. С хилафът имаше много хубаво отношение и с предаността имаше. Негови син каза, аз и моя, негови син каза, че сестра каза, че през седмица един път да пишете писмо на Хазур, изпратете фекс и това отношение трябва да стане по-силно. Преди малко време, пред 2 години, той имаше рак и лекуваха на него. С благословение на Бога той имаше лек, че аз отивам в офиса си и работя на другите неща свършвам. Но преди няколко дни той стана болен. Може би ще имаше сърдечен удар и така той почина. Когато лекуваха на него за рак, лекарите казват, че той имаше много търпелив беше той и когато знаеха, че той е скоро, него син каза, когато отидохме лекарите, те станаха гледайки на тях. Не Ахмадите много момчета дойдоха. Един момче каза, че за морала, характер, че неговия морал и характер действа на мен. Неговата жена каза, той имаше един атрибут, че на време даваше данъка закат, той имаше много хубава заплата, много богат беше. Тя каза, че не пита колко заплата има. Ако имаше мисли в сърцето, няма кораж, но понякога, когато гледах данъка закат, че той даваше данъка закат и така и даваше за своите прадядовци, които починаха за техните имена. И също посветваше на нас, ние да даваме повече по пътя на Бога. Че те повече заплата има, че повече да дава по пътя на Бога. Всеки каза, че аз съм също свидетел, че той много мразеше, че той не слушаше на думите на другите хора. Една посъветваше, като той, че да не надяваше, че да не надяваше от другите, върши своята работа в своите ръце. Той каза един път, той каза на мен, когато беше Найбамир или на друго място, че трябва да имаш да станеш малко строг. Тогава той отговори, че вие как да сте на добро детел, че да станеш строг с него. И Кайдин и Худам писаха с много обич, той вземаше работа от нас. Ние също той отиваше на дюти и Худам отидоха за дюти и той гледаше на тях в къщата, казваше, че те казва и на мен, че ти си пристигна добре в своя къща. Кайд каза, ако аз нямах превод, той даваше своята кола на мен, че да пристигна до своята къща. Дъщеря му каза, че нашия баща от детството се обич към Бога и хилафът и той дал много добър пример на нас и посветваше на нас тези добрини. И на годишно събрание той винаги гледаше на лайв стрим, казваше, че вие също да гледате. Германия и Канада, когато имаше събрание,
дъщеря в Канада. Той каза, че аз гледам събранието на Германия. Той гледаше моите проповеди. В Рамазан прекараше много добър начин. И в този месец никога не пътуваше да спазва своите постия. Това е пример за много хора, за малки неща, които казват, че да пътуват и изоставят своите постия. Един мураби след Сайид Хусейн Ахмед от Карачи, той е казан на него. Когато живеех в Карачи, когато бях мураби сестра, то в Амла Иджлас, че казаше, това е работата на Бога. Ние само ще опитваме с нашите усилия, а Бог ще помогне. Той много слушаше внимателно, когато някой питаше на него, и на бедните хора той много помагаше. Въпреки че той нямаше толкова пари, но пак помагаше на тези бедни хора. Една жена, Марим Самърсева, каза, че не само за своите деца, но той беше като баща целия джамаат Карачи. Отиваше, когато имаше радостна новина и когато някой имаше смърт. Наваб Мадуд Ахмед Хан, някой пише, той изтрие Наваб името. Карачи Мусаб Каим Хан Амир, че когато беше амир, и много добър като баща. Той напътстваше на целия джамаат и много добър човек беше. Много търпение имаше и търпели беше. Скромен беше. Това беше един атрибут от неговото същество. Дали някой е богат или беден, или някой опитан човек или неграмотен, той с всичките отнасяше се много добър начин. И дали е малък или голям, той ставайки се среща се с него. И изпълняваше своите задължения през нощта и през деня. От офиса той отиваше в офиса на джамата. До 10 часа той оставаше там. И след това за младите момчета и децата, той имаше много хубава връзка с тях. Като амир той имаше връзка с всичките сектори и също напътстваше на тях. Садар Ансарулlah Пакистан пише за възпитанието на джамата. Той каза, един път отидох там, беше рефрешер коз на далечените хора. Той дойде при мен с много болка, каза, че вие дойдохте в Карачи за този рефрешер коз. Аз искам да ви казвам, че на фаджр молитва в масджид само 3 ансар бяха. И много къщи има тук, и имат колите, с много лесно могат да идват в джамия. Той каза, че в този митинг всички далечените хора са тук. Вие да тях посъветваше най-първо да имат промяна в себе си и след това на своето семейство и така и възпитават на младите момчета и момичета. Че имаше много болка при него, когато той говореше тези неща. И след това една жена пише, Индия, когато отидохме в Кадиян, всеки имаше пари от Индия и мислихме, че има позволение, но след това казаха, че няма позволение. И всеки имаше форм да попълва. Един работник каза, че няма позволение, но ако вие докарахте, няма проблем. Да не пишете в този форм и да вземете, но Амир Сахиб колкото пари той имаше форм,
25 или 30 хиляди, той пише там, този работник имиграшен каза, че да не пишете тук и вие ще вземаме, ние ще вземаме тези пари. Но пак той с истината пише там и той да всичките пари с радост да вземете и той не взем тези пари със себе си скрито. Както ви казах, момчета пишаха, че той много хубава връзка имаше с нас и беше благодарен на нас, когато изпълнихме своята работа. И така той беше благодарен на нас, че ние вършихме някаква добрина с него. Директор Амир Имтияз Сайф каза, че ако аз за неговото същество ще пиша за няколко думи, тези атрибути той имаше, скромността и обичта на хилафът и уважение към системата на джамата. След това той каза, на 16-та година имаше система за муками, той стана амир. Аз отидох пари него, като амир се взела, че това много голяма работа той има. Той каза на мен, много голямо задължение, винаги да помните, ако има проблем, винаги пишете писмо на халифа. Тогава Бог благослови и аз също върша тези неща. Той е постоянно и преди петък всичките важните неща, които за крачи или сручка или другите неща и за данъка закат той пише писмо на мен. Кайт худа муледия Билал Хайдар, директор той каза, че Амир Саб грава Моминун много обичаше в програма на ако рецитираше, че сура Моминун трябва да рецитирате. И с посветваше да четете тази глава с много добър начин. От начало до края. Моето сърце казва, че той спазваше своите молитви. И той като пример беше за нас, че как вярващи да имат успех. Че аз помня, че един ден той каза с много обича на мен, че мой живот накратко това, че всяка седмица да пишеш писмо на халифа, с много добър начин той каза на мен тези неща. Че аз имам полза от тези съвети. Много починяваше на халифа, много уважение имаше към халифа, една функция имаше. Там имаха няколко неща. Аз също писах, че вие също бяхте там и трябва да вършите тези неща. И той каза, да, той ще върши тези неща и той започна да върши тези неща. И така той работеше за хилафът и помагаше за хилафът. Че най-първото пише, че писме, че да прощавате мен. След това каза, аз много се радвам на това, че ние не сме свободни. Има някой, който възпитава на нас. И той също благодари на нас, на мен, че той беше голям от мен. Беше с халифа, той имаше отношение, родина беше, но с уважение, което имаше към мен, то беше. Но когато аз стана халиф, с много скромността, когато бях наляла също, по това време също, с много скромността, той уважавайки на мен, той подчиняваше на мен и много уважаваше на мен. Нека Бог да прощава на него и да увеличава неговото място в рая. Неговите деца също да продължават неговите добрини. Нека Бог да им даде възможността. Второ джаназе, халифа Абдул-Азиз, наиб амир джамаат Канада, 9 юли, той е стан 84 годишен беше, почина, инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Джаму Кашмир халифа смесо беше, халифа Абдурахим Сахиб баща му, дядо халифа Нурудин Джамуи, нана и Умар Бакш Сахиб. Трима бяха последователи на
обещания Масия алейхи салам. Дядо също гледа на гроба на Иса алейхи салам и Исус алейхи салам, за който обещания Масия алейхи салам пише в своите книги. Той беше от първите хора от Канада джамат. 67 година той присел от Пакистан в Канада. Беше адвокат. Той прави лоу фърм тук и за джамата той винаги помагаше на джамата. Канада джамата негото той служи повече от 50 години. Първият национален съдър, той председател беше. Първият съдър Казабор. До края на живота си наиб амир Канада беше. 2010 година той прави хаджлак. Много добър човек, скромен и усмихващ винаги, разумен човек и много добър човек беше. Въпреки той беше болен, но изпълняваше своите задължения до края на своя живот. С халифа той имаше много хубава връзка. Винаги, когато аз посветвах на тях, той опитваше да починява. С благословение на Бога беше муси. Нека Бог да го прощава и да даде търпение на неговото семейство и те да продължават да изпълняват неговите добрини в своя живот. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر